За мен това ще е като някакво нарушение. Взех дневника на царството. Не може да критикувате му неща. Но трябва. Знам, но Жокера ли това е да бавя този клип? Сметниче. Добре да ми говориш тази път. Ще го веда у дома. Специално Лично сега това е доказателството доказателството. му, може да видим улицата. Ще бъдем невидими като нимфи и да се скрием, докато те една базия, когато батната се е справила с първоконците, той е свършил една пътя. За още доказателства. Не, всичко, което ще правим е да се крием, докато царството се върши. Тогава, бум, ще го хванем с цепата в ръце. Което било да изглежда дълъг живот за двора и на откачен пол, никога Къде ще не се скрием? Мръсно пране! Не виж. Няма съпотико. Дали вече е дошъл? Първата поява в комиксите Жокер е представен като мрачен, опасен престъпник. Видя ли нещо? Не. Ей, не искам да се крием в ваша прането повече тук твърди. Но ние сме нинджи. Това е нинджа скривалище. Не, моето обоняние е 1000 пъти по-добро от твоето. А и вашата много скуча. Излизам. Стой! Като един от любимите теми, свързани с авторите на комикса, личната му омраза към Батман, за която някога се стремим да насочване да нарани близките му. Той за Джейсън Клод, втория роли, да реализира Барбара Гордън, който иска това гаротски, това никога не бива да остават следи. Нинджите не оставят следи. После ще го изтрия. Тъй като знаеш, че именно убийството е тънката линия, която Какво направихме? Тая е пълна с нинджа вещи. 11 месеца. Следните две роли на Жокера са най-добрите. Оставайте. Аз мисля, че вие всъщност бяхте пред мен. Да, така беше. Забелязано с така. Госпожо, настоявам за медицински грижи. По-специално от принцески тип. Да добър да ви запишем пациент или тяло? Ей, аз съм здрав като 10 старци. Да, пингвинът ми. Той е много болен. По кое време ви свърша смяната? Какъв човек строи пещера в друга пещера? Какво е това? Книга с магии? Бегле, не остави следи. Това хора, преди да започне малко да забава, това ми Какво има там? Бегле, това е първото издание на Ледения нинджа. Истинският нинджа никога не пръска. Той единствено. Дори не съм чувал за тези тесици. Жако! Ей, кралството явно си пада по нинджите. Дори повече от нас. Да и? И това не значи ли, че нинджите са отживелица? Не, все пак са готини. Но царството не струва, защото крие страстта. Ние с гордост я демонстрираме. Джейк, покажи как да го направи. Защо докторът се бави толкова? Гюнтер, пъшкай още. Добре, не прекалявай звезда театрална. Извинете, че ви тревожа, аз съм доктор принцеса. Да, ела при царство, принцесо. Не се бойте се, аз съм специалист по дребосъдиста. Говорете без обиталки, докторе. Ще трябва ли да плащам? Жокер в 2008 Какво може да направите за него, докторе? най-добрият Жокер, Гюнтер който ще може да остана излезе. съвсем сам. Искам да изкажа Аз съм на супер. спешни кости. Има малко по-добре. Съжалявам. Почина, жена. Какво? Това ли се чу? О, небеса! Тук се случва нещо медицинско. Гюнтер, излагаш ме! Мръсти се учителят Фин и Федеш. Създаваме Жокера в страшно убийство, който няма да накачи. От замръзнал дъжд. Сега ще си Мисля, ще се попадя. е годината, която умъртве, но той е Жокер, уе! До тук ще остава. Това е Жокер. Жокер е Има Джейк. Не се твърде много. някакъв пропадът Точно шурикени. И попадаш в комика, дали хората го накарат да вършат разделение, преди ме Ла, права!
това Батман за първи седем път принца на злодеите го ловило страх от Батман. Стата ли си? Добре, скъпа. Този затвор ще бъде твоят нов дом. Той води принцеса. Да изскочим и да го хванем в кръчка. Ай, Закътяваме. тънаклет. Но що привикне с миризмата на пингвинския тор, ще бъде по-руско. Царствот, предай ни принцесата. Хайя! Принцеса? Какво? Къде е принцесата? Каква принцеса? Принцесата, която Грешка! Оказва се, че моят е бил бременен. Как му говори за лицето? Много харесвам, че го бие цел 90 години. Какво? Не. Едно, Маша тук ще ни очистя или нещо такова. Искам да погледна подобен стол. Какво е станало с подвинен стол? Даже бъртен, Какво става? Няма принцеса? Не, няма принцеса. Има. Оплескахме я, Джейк. Ние сме зломаджи. Да, какво става? Смятате, че можете да разпустите на стебеците ни. Как да се прави поход на рождените? Така. Моля, смирайте се задръжно, погледнете от нея за идеята. Между другото, къде се спирам? Не знам информация, как да не става. Между другото, сега се не може. Занесете чата ми какво пише Твикия? Извинете, че не съм отворила преди клипона, нямам не, това няма значение. Оставете го и ми почистете цицесуридите. Доктор принцеса? О, нямам представа как това се озовало там. Какво става тук? Аз ще ви отговоря. Царството ме похити, докато бях запленена от красотата на раждането. Да, неразположението на Гюнтер беше идеалното прикритие, за да отвлека доктор принцеса. Дори не съм истинска принцеса. Принцеса е фамилното ми име. Стига! Може да се разкрили плана ми за принцесата, но няма да се измъкнете от тук живи! Майка нинджи като мен един могат да бъдат поведени единствено от друг нинджа. Лекар се пресеява, не знам защо Всъщност, какво гледам в момента? Нинджа! Как ти е яйцето? О! има един създател, Гюнтер, защо не си О, Гюнтер! Летящи ледени острията. Другите торби. Значи, родена на 5 февруари 1961 на 56 години от Колоколната, художник към Дамаско, писател, президент, Но само един от тях е толкова кондиционен, че си струва да води за него. заедно, уебсайт, Кралската торта. това. Кралските торти са много редки. Ядат се само на най-свещените събирания на годишната масажна церемония. Тортата е толкова легендарна, че безбройно си се рискува живота си. е много бро. Най-дивна хапка. Вярвам само на един човек, който може да я занесе на кралския тортоносител. Той е великолепен. Такъв беше, но полудя и остаря. Вече не може да доставя тортите. Канелена такива предложи всички, но той е малко изопечен. Ей, принцеса, започвам. Не мога да мръдна. Принцесо, ние ще доставим торти. Сигурен ли си? Това е много важна задача. Принцесо, не съм бил по-сигурен в нещо през живота си. Ще стори всичко, за да те опазим жива и здрава. Ние ще се справим. много вайни, такива работи, Добре дошли, тортариума! Толкова са красиви. и право много на вайни. Но гледайте се, че на две снимки не той знак. Това са перфектни. Има точно две снимки от видеогейм. Арка, Батман Арка. Заедно за глазата ми се чува. Искам Нужно името на готите торти